Уважаеми приятели, драги гости! Преди 50 години, далечната 1965-та, в три топли августовски дни, поляните на древния Воденец оживяват. Възрожденска Копривщица става домакин на първия национален събор на народното творчество. Тук, в сърцето на Средногорието, се стича цяла България със своите дивни мелодии, багрилата на народния костюм, вихърните ритми и мъдростта на дедите. Срещат се Добруджа и Родопа, Странджа и Пирин, Мисия и Тракия. Показват самобитните си дарби певци и танцори, свирци и разказвачи, съхранили древното знание, което днес наричаме живи човешки съкровища. Духът български събира хиляди люде тук, по тези поляни, където се излива непреходното културно наследство на българите. В 11-те издания на събора е възпята древната сила, неугасимата любов към свободата, преклонението пред природата и живота на един народ. Песните летят над Тополка и Бяла река и превръщат всеки миг от битието в древни елегии и вихрени мелодии, от които се ражда музикалната фолклорна карта на България. Добруджа! Добруджа, Добруджа, юнашка, Добруджа. Не наси ти Мизия. С нощи сами гости, гости, с нощи сами гости, гости. Куната на кица матури, фиткят, туткят. Барабар, фензирионки, сумсунки. Добря дошли ви, мои гости, добря дошли ви, мои гости. Куната на кица матури, фиткят. Барабар, пензирионки, трустунки. Шуплук. Родопа. Bella.
Рамджа. Мари времето, беше дъжд давно, дъжд давно. Та преваляло на Тракия. Женала е дьобеяна на два пътя на три. Средногорие. И още една песен с корен от този край, която се превърна в знак за България на петте континента. Бе честито и доброчестно това, що ни е събрало тука, Господ да ни даруе с разум, да сме живи и здрави, бе ракет да имаме, да са ни сити годините, от всяко добро и лядо да станат, да остареем и побалееме като стара планина, да е вечно името ни. Калесници ходят, мамо, от село на село. Скъпи гости водят, мамо, на сватба голяма. Стар български обичай е събитията в живота на човека да се свързват с присъствието на уважавани и скъпи гости. Давам думата на кмета на град Копривщица, господин Генчо Герданов, домакин на юбилейното издание на събора. Уважаема госпожо председател, директор на ЮНЕСКО, госпожо Бокова, ваши превъзходителства, уважаеми дами и господа
министри, народни представители, областни, заместник областни, заместник министри, уважаеми дами и господа, ваше величие, участници, ваше величие, българи, които обичате народното творчество, позволявам си с висок и дебел глас да кажа: добре дошли на Войводенец, на Националния събор, който 11-ти подред поклон правя пред всички. Весели празници, 50 години ни събират само и единствено заради това, че има една магия, която зарежда българския дух. Има една магия, която ни поддържа. Една магия, която ни прави повече българи. Нека тези три дни да празнуваме 50 години Национален събор на народното творчество. Нека тези дни празнуваме 70 години от създаването на ЮНЕСКО. Нека тези дни празнуваме, че са направени първите стъпки Националния събор на народното творчество Копривщица да бъде включен в нематериалното богатство, добрите практики на ЮНЕСКО. Нека да празнуваме, че духа български е жив. Имам удоволствието да поканя на подиума госпожа Ирина Бокова, генерален директор на ЮНЕСКО, под чийто патронаж се провежда събора, за да открие 11-то юбилейно издание на Националния събор на българското народно творчество Копривщица 2015. Заповядайте. Уважаема госпожо министър, уважаеми господин кмете, уважаеми дами и господа народни представители, заместник министри, ваши превъзходителства, посланници, представители на различни посолства, скъпи сънародници, скъпи изпълнители и участници, за мен е огромна чест, огромно вълнение да бъда тук сред вас на този юбилеен събор на народното творчество и заедно с вас да празнуваме българския дух, това, което през хилядолетията е крепило българския народ. Защото, както и вие казахте, господин кмете, няма по-висока, по-велика магия от магията на народното творчество. Няма по-голяма магия от тези великолепни гласове, от тези мелодии, от тези прекрасни живици, от това, което са създали ръцете на българките през десетилетията. И аз като генерален директор на ЮНЕСКО и разбира се като българка, смятам, че народното творчество не просто трябва да бъде запазвано, то трябва да бъде предавано на поколенията, защото всеки народ трябва да знае откъде идва, за да знае на къде отива. И без да има този морален, красив, бих казал исторически ориентир, ще бъде много трудно. Успешни са тези народи, които познават своята история, които уважават своята култура и своето наследство. И мисля, че тази дълбока традиция вече 50 години на събора на народното творчество Копривщица, на която и аз, както вероятно и много от вас, сме идвали като деца през тези години, мисля, че това е най-доброто доказателство за това, че българският дух е жив. И не просто е жив, а българският дух е борбен, той знае откъде идва и знае на къде отива. Защото българското народно творчество е принос и в европейската култура, в световната култура. И затова ми е изключително приятно да видя сред нас и бистришките баби, моите приятелки, повече от 10 години вече, които са включени в списъка на нематериалното наследство на ЮНЕСКО и всички останали, разбира се, представителки на различни региони на България с чудесното народно творчество, чипровските килими, които също така вписахме неотдавна, нестинарството, надявам се и кукерите, с които току-що се видяхме, те са там от Перник, също така да бъдат включени. България има още много какво да покаже, да запази и да даде на света. Така че
Още веднъж много благодаря за тази висока чест, която оказахте на мен като генерален директор на ЮНЕСКО да открия и с което откривам 11-я национален събор на българското народно творчество. Пожелавам ви да изпитате същото удоволствие, което и аз изпитвам, когато слушам тези великолепни български мелодии. През трите дена да може на тази сцена и на останалите тук в прекрасната българска гора да се любуваме на българското народно творчество. Пожелавам ви успех и наистина запазете това, което имаме. Нека го предадем на нашите деца. Благодаря. Благодаря ви, госпожа Ирина Белкова, генерален директор на ЮНЕСКО. Благодаря ви. По повод 50-то юбилейно издание 50 години Копривщица 2015 се получиха поздравителни адреси от президента на Република България господин Росен Плевнелиев. До организаторите и участниците на 11-ти национален събор на българското народно творчество Копривщица 2015. Уважаеми дами и господа, за мен е удоволствие да приветствам 11-ти национален събор на българското народно творчество Копривщица 2015. 50 години след първото издание на събора Сърцето на Средна гора е възрожденска България, отново ще затопти в неповторимия ритъм народния фолклор. Бих искал да благодаря на всички участници и организатори, отдали се на родолюбивата мисия да опазват и показват на поколенията богатствата на народното ни творчество и бит. Дълбоко вярвам, че българският фолклор е онази духовна връзка, чрез която можем да пренесем духа на нашите деди в сърцата и душите на децата ни. Единствено, когато знаем кои сме, когато имаме здрави ценности, предавани като морален ориентир през вековете, можем заедно, обединени и силни, да градим по-добрия утрешен ден на България. Росен Плевнелиев, президент на Република България. Получиха се още и поздравителни адреси от вице-президента на Република България, госпожа Маргарита Попова. Министъра на образованието, доктор Петър Москов. Областният управител на Софийска област, госпожа Житка Такева Парванова. Михаил Миков, председател на БСП. И господин Иван Кесяков, кмет на община Копривщица. По стар български обичай, пространството се пречиства чрез магическия метален звън. Под ефектните и тежки маски се представят участници в традиционния празник Сурва в Пернишко. Спорната група е от 31 селища в областта, вписани в националната листа на нематериалното културно наследство. На сцената са участниците от село Долна Секирна, община Брезник. Честита ви Сурва! Да сте живи и здрави! Добре сте дошли! Да ви Господ дава живот и здраве! Здраве, това е силна ракия домашна. Да видим тази люта ракия! Колко е добра! Люта! Оно има и зелник, има и ягоди, и круши, заповедай! Има и ореси, има и варило, всичко има. Добре сте дошли, до година пай да дойдете! Хубав тоя зелник! Пак да дойдеме! Гледай какво, мало вониме! Я да улезне това, у ижото,
Да га видимо, да га видим. О, убаво, убаво, невесте, а рекшем га ја да га зараним со слеп за плодородје. Ајде, да сте живи, да сте здрави, да сте счастливи, да се трудите, да, па милостив Господ Бог да ви даде много челјат, повече мушкарчета, по-малко девојчетија, да се трудите за дружно и да и ляните. А сега от името на Северокавската група ще изиграем едно Северокавско хоро за жителите и гостите на Копривщица.